Здравейте! Добре дошли в dietata.com. Аз съм Мини. Ако се опитвате да живеете здравословно, ако спортувате редовно и въпреки всичко не сте доволни от начина, по който изглеждате, ето няколко съвета за това как можете да промените. Първото от тях е, че много от жените не закусват сутрин, като си мислят, че по този начин ще отслабнат. Но всъщност организма се опитва да навакса пропуснатата закуска през целия ден и така може да изядете много повече на обяд и на вечеря. Затова може да ядете примерно кисело мляко, овесени ядки, мюсли, чаша сок и да избягвате да ядете в сладкарници, баничарници, където закуската ви ще има много калории и много мазнини. Приемането на малко количество храна може да предотврати преяждане. Усещането за ситост идва чак 10-15 минути след храненето. Затова ние често изяждаме повече, отколкото ни е необходимо. Когато сте вкъщи, обръщайте голямо внимание на порциите. В ресторантите, по принцип, те са по-големи, затова не се старайте да изяждате всичко. Човешкият организъм не е приспособен да стои по цял ден зад бюро. Затова физическата активност е едно от най-важните неща, за да запазите своята фигура. Натоварването укрепва мускулите, включително и сърцето, подобрява съня и настроението. За да могат продуктите да се съхраняват по-дълго време, в тях се добавят всевъзможни консерванти, което намалява съдържанието на витамини и полезни вещества в тях. Затова гледайте да консумирате по-малко полуфабрикати и фастфуд, защото те са по-мазни, солени и са много вредни. Хранете се редовно и по-малко. Когато се храните редовно, изгаряте калории през целия ден. Всеки знае, че не се отслабва, когато ядем по-много през дълъг интервал от време, а когато ядем редовно и по-малко. Когато интервалът между храненията е много дълъг, организма всъщност изразходва много по-малко калории. Затова задължително закусвайте и яжте най-малко 4 пъти на ден. Не се лишавайте от малките удоволствия. Много от храните са вредни, но без тях се живее много по-трудно. Ако обичате да си похапвате торта, изяжте едно малко парче, ако нямате повод, и запасете по-голямото за рождения си.